Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят, в стрим канала правим сабатон, като днес той продължава от 16:00. Така че ще ви очаквам, а лайфът ще продължи около 8 часа. Не искате да го изпускате, линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Мога да ставам невидим. Аз и прото пак ли бе? Фокса е бавен. Е, кога го закопахте най-големия, бе, братче? Защо бързаш да репортваш, бе? Ако ще видиш при тъмно? Много неща мога да видя. И аз чак да видя много неща, ама ти изтрули. Менко, как тролиш? Аз спамих бутона, аз винаги го спамя. За какво го спамиш? Не видиш, защото не знам, защото е така. Защото си ламър, брат. Добре, днес да си говорим безполезните приски. Имаме ли някакво инфо, докато лайтс бяха оф, или да си скипваме? Просто и да не си губим време. Аз видях само някаква розичка. Да, добре. Розичка, кой е с розичка? Кой е с розичка? Аз съм с розичка. Еми на Менко розичката съм. Къде си, Менко? Не те виждам. Къде имаш роза, бе? Скипваме ли какво? Тя не се вижда. Аха. Ма иначе имам. Скипваме ли какво? Да. Усъкътихме гол, айде! Добре. Започваме чудесно. Минус един фокс. Аре бе. Мале, защо ходим толкова бързо? Така. Отваряме тези неща. Да пуснем тока. И така. И е време да си ходим. Отиваме на лаборатория. Оп. Правим това. Като на мен ми се струва, че ходим твърде бързо. Ама не съм сигурен. Джингъл Белс, Джингъл Белс. Всички са живи. Добре, нека видим къде има хора. Те всички са на О2. Не, тука няма да стане кил. Няма да стане кил, много са стакнати. Ай някой да мине през офис. И ще го клъцна. О, на комуникации. Тук долу тяло. Няма. Ма ние ще спечелим след малко, ако никой не го оправи. Нещо стана. Нещо стана. What? Този защо ми свети? Аха, най-вероятно е такова. Снич. Не знам. Такова? Кой става с този реактор, бе, човек? Изсъхна ми ръката, бе. И на мене. Какви проблеми там? Дълга и широка. А някой иска ли да се признае така какво случва там? Или... Къде? На реактора, къде? На левия. На левия да. Се оправите вие. Аз като пуснаха реактора, се залепих за десния. Не знам кой ме видя на камери, не съм мръднал там. Аз бях с тебе на десния. Да, после видях корката. Абе, аз искам да питам, всички ли настройки са нормални, защото ми се струва, че се движи мацки бързо. Ти се движиш много. Ти си бърз, аз преди бях бавен. Защото... Ми...
никой не си признава, защото аз ще го кажа. Фрото, що ма заклаве? А, той има жертва, той има жертва! А, Москов, не думай, верно ли? Как Москов е жертва? Москов за чекът да замърш си. Това каза едно бъде издетвам, защото му Томай това не го зачита. То не го зачита, защото Москов се саможертва, не е убит от импостър. На къде за кое? На левия реактор ли? На левия реактор? На левия реактор бяхме 3-4, защото съм аз. Той затова ми е светнал. И първо дойде, заклама, после избяга. Москов дойде след тебе, не репорт на бодито. Самоубийца съживима, аз оправих реактора и после бяхме там 4 човека, които бяха за Запола. Не. Бях на Запола, Запола видя на десния реактор, как отивахме и двамата. Бяхме, че там бяха вече няколко човека и отивахме към левия. Да бе, ти беше по едно време на десния, ама преди това беше на левия. Не, преди това Запола може да види, че бях с него тогава. Не, да. Ето, другия обиец, да, че това е другия обиец. Да, със сигурно. Не, не, чакай, че обвиняваш го в смърт. Аз или... Кво? Кой? Аз съм сигурен да вярвам на Мико, защото да. Москов не го зачита като кил. Да. Москов са само убийц да ма древай. Да, има причина да не го зачита. Значи Спайдърмен го убил в крайна сметка. Защо ще... Таком, ще пускам реактор и ще го обвиняваме и така от никъде. Ари? Замина. Един долу. Замина. Не. Ро. Останах сам. Останах сам. Много, много лошо. Да, здравей, ангеле. Да си направя това. Добре. Браво, Сладури. Само така. Здравей, Запола. Аз не знам какво да правя. Има някой мъртъв. Чакайте малко. Точно видях, че е мъртъв. Ами аз усетих, че е мъртъв, защото се издари той, ама. Ми някой ма телепортира, между другото. Ти беше в офис тук, що, нали? Да, някой ма телепортира там. Аз точно се зачудих какво стана, къде изчезна. Ама... Не знам Корка, не... Чакай той Корка... Не знам къде е. Значи аз съм видял... Корка беше на реактора, аз бях при него, там ма телепортираха. А, чакай! Ангел беше с това! Ангел беше с Корка! Да. Ангеле! А да кажеш какво си го направил това, младеж? О, не знам, аз съм разрули с него отдавна. Кога? Я си разкажи пътя. Кът глоби. Не е верно, правих си реактора, брат. Той си тръгнах, той си влеза в лаборатория. А ти къде отиде след това? Надолу, бе? Къде е тръпа? Към офис. Аха, защо ние сме в офис с заповедите няма там? Така защото отивам надолу, не съм там още, бе, глупак. А кога тръгна? Ти колко време пътуваш, бе, пич! Значи, аз само, Ангеле, само да ти кажа. Само да ти кажа, аз от левия реактор съм стигнал в офис. Уникален глупак, брато. Аз не бързам, бе! А, добре, ходи си с баскона. Той цяла игра има на хори. Ма не бе, аз си разглеждам, обикалям. Той един бутон да ходи като NPC, бро. Не бе, аз разглеждам, обикалям, смисъл не съм тръгнал веднага надолу към офис да влезем вътре, разбираш ли? Добре, какво прави? Значи, искаш ти кажа целия патинг. Първо бех слайфах си карта на там, след това отидох в лаборатория, направих си ракета с ракетките да се съкат, после отидох в лаборатория, нали, от другото лаборатория, направих си температурата, върнах се на реактор и слезах надолу. Даже оправих реактора. И чакай, иначе аз от лаборатория, от това, което ти каза, че си бил на десния реактор, аз стигнах до левия реактор, върнах се в... Не знам къде стигнал, бе, ти си Шумахер!
Смисъл... Виж, че ме интересува ти колко... Де знам, брат. Сета, просто... А къде е Кила? Чакай, чакай. Елчо, къде го репортна? На... на... точно в лаборатория от дясно. А, Корка си спомня, че с лаборатория... Смисъл, докато се пусна реактора, той взе също от мен, с мен от лаборатория. Еми, не знам. Значи, единия вариант е или сега да го кикнем, или да го съснем и да го кикнем следващия рунд. Еми, аз съм да го кикнем 7 човека. Или? Някой се самоуби май. Кой умря? Чакай! А! Или някой го гесна него. Или той се опита да гесне, или той... Не, не съм аз, чакай. Ми... чайте са, аз малко... Не, не, мъртъв си! Млъквай, мъртъв си! Млъквай, тихо бе! Умрел! Ни мой да гесвам и кой се правил, не ти да казвам. Добре, и сега ход са, той са се... Добре, от... Бургера, бургера. Бургера е, сам да ме убиш, човек. Кво? Значи... готче е, готче е. Дъцо да не си ти накрая. Не, брат. Само бъркам. Аз скипвам, защото не знам никой. Да, аз съм... С бургера се засяках на... къде беше? На... Мале... пред камерите ни се засякахме. Ей, сега стана интересно. А, това джестър. Някой си хипът ме вълт. Бургера е. Слушайте му. Децето му. Ще разберат ли, че съм аз? Трябва да съм потаен. Двадесет секунди до убийство. Светна нещо. О, не. А, телепортнаха ме. Тоест нич. Така. Тук що се разминах с цяла групичка и готио. Брат, 100% е бургера. Какво? Брат, 100% е, 100% човек. Къде беше готио? Не го ли видяхме тук що е са? Не се ли разминахме с него? Не беше готио, беше ватето. О? Не бе, не е... Чакай, трима тръгнаха нагоре на левия реактор, аз слагах към на... електрикъл. Под... Готио мисля, че го видях преди малко. Точно над сториче, точно над сториче. Къде е сторич? Точно над сторич. Буквално се разминахме. От ясната част на реактора мисля, че го видяхме, дъца. Той ли беше? Аз си направих в сторич таска. Като излизахме, а мен някой ме телепортира, мен ме разбира. Да, с тебе ме телепортираха, да. Да. Значи аз тръгнах към десния реактор, менчето тръгна към левия. Да. А само че мене ме телепортираха. И аз остарах в сторич, направих си таска, тръгнах от долната страна и гледам готио точно над сторича лежи мъртъв. Аз се разминах с бургера. Добре, дъца, и с зап, и с дъцата. Буквално бяхме ти с тримата и се разбува. Значи е ласа брат, друг няма кой да е. Еми да, буквално възедно. А, ти ли? Ние бяхме тримата с него. А, значи е Васето. Защо аз? Брат, не знам. Не, знаете ли, всъщност може да има такова бомба. Тук има някакво много мощно разминаване. Има, да, бомба може да има. Има бомбър, то бомбата не гръмва се. Значи, само да кажа, миналата игра, като бях аз бомбера. Ти с бомба, да. 5 секунди беше kill cooldown. В смисъл, 5 секунди гърмеше бомбата. И аз затова не можех да убия. Да, бомбера. Значи е бургера. Така че някой докато е тичал явно готио се е спънал в C4. Бургера е 100%. Не знам. Бургер е ти си, признай си. Как? Добре, дай един аргумент да съм аз. Брат, не знам, тук предсказват ми някакъв. Предсказвам. Осмо чувство. Не знам, значи бяхте ти, Елчо и Дъцата. Брат, буквално ходих към левия реактор, някой ме телепортира и се отзовах от десния. Къде беше ти, брат? Как? Кога съм успял да го убия, като аз дори не съм минал оттам? Мен ме телепортнаха. Нали Васе беше към десния реактор ходиш? Да, и ме телепортираха! Да!
И буквално аз пък ходих през това време към левия и ме телепортираха с тебе. Няма как, дори не съм минал през сторич. Кът минах... Над сторич. Значи точно, точно почти, почти на входа на сторича. Бърга, да много носим с брат, честно. Не съм ти със тук, защото ти обясних защо нямам. Ама не, ама ти си писал бомбата, бе, той е бомба, разреш, никой не казва, че си го убил, той е бомба. О, боже. Кърна, бе. Ти си брат. Да, сега сам пак съм бомбар, брат, аз не съм фоксал. Някой от групичката, някой се опитал. Значи, щом сте били толкова много хора, някой се опитал да ви детонира всичките. Да, яска ми се. Да, обаче, Елчо, не знам на кой да се доверя на всички. Мисля, че е Запова. Да. Не съм сигурен. Просто го съсвам и отдея го видях, правиш някакви странни маневри. То верно го вълтнахме малко. Айде. Риз губи, риз печели. Ама има и неутрален, нали знаете? Да, ще разберем. Мамка. Ауч. Ауч. Айде пак. Аз ще отида този път на левия реактор. Готио, съжалявам, обаче ми светна, че си снич. Нямаше как да те оставя. Елчо? Добре, Менко. Добре, така би трябвало да ме клирне сега. Добре, всичко е точно. Само да не ме убият. Здрасти, Менко. Май, дано не ме види, че ставам. Бургера, здравей. Бургере! Бургере, мизерник! Пустиняк! Той предвиди! Леле! Ви защо ме вълтнахте мене? Ви нямахте причина ми да ме вълтате. Аз не мога. Скипнах! Ви нямахте причина, дори не горехте за мене! Леле, аз ти го убих да разпечелиш, мизерник! Леле! Да те пробвам ли, бе? Аз мога да убия някой. Добре. Но трябва да съм сигурен в него. Айде спрете тока. Знам, че искате. Няма ли някой да спре тока? Е, ако искате пък. Аз ще тръгна да си свалям. 3 часа по-късно. А, спряха го най-после. Децата, не виден съм. Така, значи... Буквално, повтарям си сам. Айде спрете тока, защото аз винаги тичам. Добре, там тока. Добре, айде мукни вече. Така, Запола беше до трупа на изключени лайтове. Видях му синьото такова грамадалско човече и ми светеше репорт бутон. А, другия не го видял до мене, ти ли? Не. Той ми е другия до тебе. Я виж кога е репортнал трупа, че ми е интересно. Аз бях там и Менчето беше там. О, да бе! Аз бях там, бяхме четирима, бе, аз съм го репортнал! Ама ние четирима бяхме там, бе, ти викаш само мен си видял, как става това? 3 hours later. Добре, Фрото къде е? Аз съм точно на лайц. Аз скипвам, аз съм невинен. Това път не лъжа. Бургере, преди да сме слушали. Ама такова, защо до човечето са цветни? Пред електрик. На мен не са цветни. Как така са ти цветни? О, не, май току-що си издарох мамка му. Току-що май си издарох ролята. Сега ще иска да ме убият. Ауч. Дадох се. Mmm.
Това е Елчо. Никой няма да оправи тока. Сетиха се. Айде, моля ти се, не ме убивай. Бъди добър. Така. Това какво е? Аплода, сериозно ли? Майко мила. 3 часа по-късно. Готов съм. Елчо би трябвало да бъде клир. Менко. Менко? Моля, кажи защо? Еляса беше току-що жив до мен. Изчакаме да си направя weapons. Влезе в комуникации да ме такова. Излизам. И Менко си тръгва от трупа. Моля? Менко? Къде бе? Моля ти се. Аз бях на електрика, оправих го, слязах надолу, минах през болерума и така. И точно на входа там до това, дето има таск, си го кътсна, нали? А, Василя, аз не те видях с никой друг, аз често казвам, точно те засекох и нямаше никой друг около тебе. Фро. Аз съм отгоре, ти излез от някъде и репортаж. Да, значи първо, аз ако исках да го убия, правихме си уепън на изгасени лайтс. След което аз отидох в комуникации, той се върна да ме провери дали все още съм там. Видяме и си тръгна. Момента в който си аплоднах в комуникации, излязох, видях Менко как идва от долната част и оттам имаше труп. Не очу. Няма шанс той да ми бил от долната част. Брат! Ти сляп ли ме таковаш? Фок, ти ще кажеш нещо. Не, или си втория импостър. Или не знам, в смисъл... Брат, или съм сляп, или нещо друго се случило. Може да е... Вариант и той да се прави на някой. Защото миналия рунд, примерно, аз фамилия рунд. Миналата игра, някой се правиш на мене и го уби. Как се прави на тебе? Много е много, бе. Да, в смисъл... Той беше с мен на лайтс. Аз ти казвам, че видях Елчо, беше достатъчно време с мене. Ако исках да го усъкатя, повярвайте ми, щях да го усъкатя, защото... Да. Добре, кой тук вярва на Васето? Кой вярва на Васето? Кой вярва на Васето? Аз вярвам на Васето, защото никой не съм видял. Аз на хора с кога не вярвам. Защото... Що пуска вярва на Васето? Аз вярвам на Васето. Добре. Аз вярвам на Васето. Не ми пука. Дори Васето да е импостър, Шон Мусков казва, аз вотвам. Васе, за кой вотваме? За менчето? Не, брат, значи миналите игри... бях им това... чай сега, ако е Джестър между другото. Сега, Джестър ще седи отгор на това. Я последните тримал. Какво е Джестър? Не. Ако лотнеш вече, дайте. Брат, той тръгна от трупа. Кво? Добре. Прекалено много хора. Това е станало. Браво. Това е станало. Добри хора. Да, верно, представи си дефит. Помнете, че фото го защитаваше. Мусков, на теб ще ти тържи на Никога. Добре, Мосхов. На мен това защо ми свети сега тука? Доста интересно. О, не. Не, чакайте, това е Фрото. Това е Фрото, няма да седя с него. Той го защитаваше. Проблема е, че има и един неутрален. Знаете ли какво? Нека си свършим тасковете в... Охо, някъде стана ки... затвори ме, пу! Не успях да се измъкна. Нищо. Поне ще свършим... Да. Този пък е бърз таск. Та му се не види. Гориам... Сканиране. Ангеле, не ме убивай. Така. Това нямам идея защо ми свети натам. Оле, не, Фокс не ме убивай. Така... Готов съм, стои. Надявам се да не умра, защото за момент играта става топ. Изгаснаха лайтс. Лошо. Най-вероятно сега искат да ме убият. Няма кил. Добре, си още няма кил. Знаете ли какво ще натисна репорта?
Леле, ще те убия! Съжалявам, просто видях, че няма трупове и исках малко да се успокоя. Обещавам ти, ще хвана с двете ми ръце и ще те задуша, докато не паднеш. Съжалявам. Минути, колко секунди викаш, нямаше кил? В смисъл видях, че няма кил, аз свърших почти всички таскове и реших просто да се отбия и да направя един мит за успокоение. Не, успокоението ми е, че наистина искам в момента аз да ли бъда импостър, за да те убия, разбираш ли? Защо? Скипни бут... Защото правих за първи път таск в Specimen Room и то най-дългия таск и ще я да те заколя наистина. Буквално оставаше ми последната натискане. Ако бях аз убиеца, можех да те заколя там, където се разминахме. Не, аз знам, че си клиър. Така, Ангел също. И него можех да го заколя на същото място. Защото с него... А той също ли сканира? Как ще ме заколиш, бе? Не, той сканира ли сте? Не знам, защото с него точно на това, дето ни пръска въздуха. Ей, хора, не съм не! Не! Раздах си колата! Мамка му! Чакайте, не таковайте, не скипвайте! Скипвайте, давай! Не! Скип! Раздах си кола върху клавиатурата! Ти ми нервеш, си купиш нова клавиатура. Чакай, че няма 10 клавиатури, бе. Нямаш ли, ти нямаш две клавиатури, ле? Бах ти слабе. Ама не само върху клавиатурата и върху мале, стара. За първи път си разгъм нещо върху бюрото. Сърбай. Взяте облиза пръстите ли, какво прави? Не! Взех някаква тениска до мен и бърша с тениската, брат. С тениска! Той хронометри, тениски, абе, не е от проблем. Някои хора няма какво да облекат. Сериозно ли ще скипваме? Да. Не. Пак, само да кажа, най-вероятно все още има живи импостъри, живи... Има един глич. Има и тестър, най-вероятно. Има глич, най-вероятно. Това е глич? Това е... Да, буквално това е глич. Мале, какво? Айде го силаме, защо скипнаха? Какво петно? Скип, Майнкрафт му гъс. Добре! 6-7. Шансът е доста голям. Шансът в момента е... Чакай, всички са клираме. Аз бях много време с Москов и с Фрото та игра. Обикалях такъв, гледах ги, те ме гледаха, не ме убиха. Да, защото в момента има само... Най-вероятно един неутрален се е гътнал. Да, доста е възможно, само че... Щом няма килове. Значи чакай, кой не сме виждали? Кой е това друг? О, брат, всичко ми стана мазало! Едно нещо е почти сигурно, няма двама импостера, защото иначе теж да има повече килове. Според мен, ако има двама, които убиват, един е неутрален, другия импостер. Според мен е... Чакай, кой ансъсва? Аз, Москов и Фрото за себе. Значи, Ангел... Москов и Ласето са по-чисти от бебешкото пе. И Ангел и Фокса също. То аз съм чист, защото съм бургер. Значи, Фокса, ами то стана бургера, Фрото... Най-вероятно си прав, да. Бургера и Фрото останаха. Ма не, той го ти показа, че... Абе, скипвайте, давайте. Оставете им шанс да живеят. Просто не съм с никой, брат, пак съм... Чакай, че си бърша клавиатурата с клетки за уши, защото... Имам препарат за такова нещо, ме ми се беше... Ова се с 915-ката ли си? Да. Айде... Бате, за първи път си разявам нещо върху бюрото, разбирате ли? Те, това е. А проблема е, че замина и върху... Мале. Тука стана леш. Направо не знам какво се случва. Ангеле, здравей. Бъди моят ангел-пазител. Аз пак казвам, страх ме от Фрото. Защото... Той преди защитаваше Чичо Менко. Кой си ти? Готю, здравей. Как си? Няма да те убия, не се притеснявай. Ще те пазя. Разбира се, ако не ме убият. О, не. Ангеле, здравей. Ся, или Фокса ще е убил някой, който не вярвам, защото той щеше да ме убие там. Ако беше той със сигурност. Или Фрото. Или бургера. О, не, нещо светна. Нещо ми свет... А, това е Уайтс. О, не ме убивайте. Бъдете добри хора. Давай, ангеле. Ангел, got you... Clear, може би?
Да, готио си правиш тасковете. Ми бургера и Фрото останаха. А. Всички са живи. Добре. Слаби. Майнкрафт, да. Но... Бих казал слаби импостъри, maybe? Значи давам 10 секунди на убиеца да си каже нещата, които трябва да каже. Аз съм твой поп днеска. Що? Ти видя нещо или? А, има... О, изкажи си, изкажи си снич, проблемите. Той е снич, изкажи нали? Изкажи си проблемите пред попа, давай. Снич ли си, бе, Фокс? Млъкни! Фрото е импостър! Но да, снич съм, аре гесни ме! Аре гесни ме! Но иначе не го гесвам заради това, още не съм си направил тасковете. Някой съм убизал оцеля. Дори не... И няма да се изкаже дори нещата. Москов се съм убил. Фро, кажи си! Кажи си! Какво направи до сега? Кажи си! Кажи си! А? Кое да си кажа? Колко човека уби! Колко човека си убил! Колко човека си убил! Спайдърмен, защо си убиец? Шумвярата тук е някаква лисицавата, няма? Не! Фокса може... Ако беше той, щеше да ме убие... Васе, ти видя, че се сканирах до тебе, ей! То точно ти щеше да ме убиеш там, защото бяхме само аз и ти. Да, заставах на скана. Аз не казвам, че е Фокса. Еми да, защото си ти, защото Готио е клиър, Ангел е клиър. Някой се прави на мене. Значи, Фокс, чакай! Фокс, слушай! Не, Фокс! Повярвах за една секунда. Вярвах, че ще вляза в спесимент, въпреки че ти влезе преди мен и няма да ме убиеш. Просто се надявах, за да си направя последните два таска, но ти ме изчака. Влезе вътре, изчака аз да отворя отново вратата и след това ме заколи веднага, щом влязох. Добре, Фокс, чакай, Фокс, искам само да ти кажа, ако Фрото е импостър, неутралния е бургера. Доста е възможно. Защото Ангел е клиър, почти съм сигурен. Готио е на 100% клиър. Да, аз съм на 1000%. Просто кикнете Фрото. И след това, ми дайте 5 секунди. Васе, искам след 15 секунди да натисне бутон. Нямам бутон, пич, аз го ползвах. Добре, искам някой да натисне бутон след 15 до 20 секунди, макс. Ако не спечелихме, де. Чай, сега ще видим. Ако те са убили неутралния. Може и Фрото да е бил неутралния. Ау. А, джиджи, браво, бе! Сме партия, бе! Ох, аз съм шериф за 20-ти път. Така, сега ще изгасят лампите. И някой ще ни изкърти. Аз ще остана тук горе. Оп, всъщност не ги спряха. Добре, доста интересно. Айде! Започва се с убиването. Лайс ли спряха? Оне Корка иска да ме убие, нали? Интересно. Аз да не би да имам? Бе ли тканеш? Къде бе? Стига бе, Фоксе. Я. Днеска не е играл. Ангел беше до Фокса, между другото, като се разменях с него от дясната страна. Да не са любовници? А кой труп? Бургер е кой труп препортна? Как телепортнат, бе? Трупа не може се телепортна. Те бяха един в друг почти. Ама и двамата са умрели? Да. А Корк, значи някой го е телепортнал? А той... А де, бе, как е умрел? Е, там как са го убили, на Електрикъл са го убили. Просто... Е, значи не е Ангел. Да, това ти казвам, значи аз ти и Ангел не сме. А, Корка, веро му да е честна, значи то може. Не знам. Вие сте пияни, брат. По принцип е така, да. А, някой го вълтна. Ако е честър, брат, аз си три играта, честно. Ако пак на целите честър от първия път е така, няма да го преживея аз, наистина. А, добре. Добре. Проблема е, че нямам идея кой е импостъра, а не искам да си използвам QA-та и. То даже най-вероятно няма да го използвам. Ако сме сигурни за някой, просто ще го тикнем в мид. Оле-ле, тук изобщо не ми се влиза. Някой дойде да ме провери и си тръгна, което значи, че най-вероятно не е убиец. Но нямам идея кой беше. Така. Айде, готов съм.
Аз почти свърших с тасковете. Добре. Никой не пуска никакви emergency-та. Тази игра ще я спечелим доста лесно, според мен. Неутралният и той не го знам какво прави. Надявам се да убива. Опа! Здравей, Москов. Тъй. Даунлоуд точно до Вент, въпреки че... Аз Вентове не съм използвал от 1000 години. Надявам се да трябва да го аплодна в офиса някъде. Не, в комуникации. Добре. Опа. Ихе! Не, разкали се от мене, Корк. Какво ти става? На какви наркотици си? Нека видим. О, ангел и бургера. И няма... Ох. Някой ми скликна с телепорта май. Ей, сега ще стават убийства вече. Пораздвижиха се нещата. Преди се бяха стакнали малко. И този, който е неутрален, не прави нищо. И импостъра не прави нищо по въпроса. Аз имам някакъв таск горе в дясно. Да седя до камери. Всички сме живи. Корк, не ме пипай, защото... Да не игра с пистолета по тебе. Я да видим. Готио. Някой ме за... Кво? Остана? Оле-ле. Нямам никаква идея какво се случва. Има хора абсолютно навсякъде, по двойки си ходят. Нека си качим нещата и да съм спокоен, че аз ще оцеля до края. А, така, и ми остана последен таск, така че... Да не го мисля. Съм червената шапчица с пистолет. Сигурно се убие някой вече. Не. О, ето сега. Но аз имам фенер. Или просто защото съм шериф, едно от двете. Корка. Я да видим, има ли тяло тука. Е, защо? Преди всички да сте казали, благодаря на Москов за играта, че беше импостър. Може да го изгоним. Да. А, то се е такъв. Снич. Що? Снич. Свършил си ролите? Свършил си... Да. Я съм свършил тазковете почти. Ама знаете ли какво е лошото, че има и неутрален? Може би. Сега ще го намерим и него. Не, чакайте! Добре, ай ще го кикнем, ай. Е, то вече късно, май. А, какво са? Ако прави... А, то той губи, защото си каза къфе, той губи, защото си каза къфе. Давайте ми, ангеле, браво. Е, нищо. По него вълтнахме, да. Обаче остава още един неутрален. Ако не е умрял. Ако прави с ничо. Ай, са, я не се принаударен. Не, бе, сериозно, не знам какво прави. Той показа кои са импостерите, след като си свърши тасковете. На тебе, когато му остава само един таск, на тебе ти показва, че той е снич. И ако си го свърши, той вижда кой си. Така. Но на нас ни остана един неутрален. Който нямам идея кой е. А! Неутралните не могат да пускат такова. What? Добре. Сега стана интересно. Еля се и менчето. Аз ще седя на разстояние. Аре, Корк, свърши го! Браво, добър Корк. А той тича с 300. Кейте го колко по-бърз от мен! Маля, ако ме убиеш. А, сега ще отдеме 15 часа. Разкарай се!
От мене. Добре, дайте да отидем да видим горе дали Елчо или Менчето са умрели. Най-вероятно са убили неутралният в началото. Оп. Ех. Тук нещо ми свети. Корка. Корка, що ми свети? А, не бе, чакайте. Ох, спряли са комуникации. Амар да ги оправите. Мене ме е страх. Менчето... Елчо и Корка не са. Добре. Давайте. Е, той как тича с 300! Е, готи, що той прави сега? А, да! Да! Аз още не бях стигнал и само гледам как Корка пада пред мене. Така и другия беше Фрото. И такъв се върти, защото не знае къде да тръгне. Направи крачка напред, крачка назад. Аз имах съвсем различен. Ама чакай, ти го репортна ли? Добре. Да. Добре, най-страй, ама... Другия път. Другия път беше да го... Исках да го убия, да се дигизирам като някой друг, да стане филма. Имаше голям шанс пък да се дигизирам. Е, трябваше по-рано там, като се скрит за хора. Леле. А ви знаете ли какво стана, бе? Аз съживих Фокса и бургера репорт на твато. Да, и заради това аз съживих. Мамето ти, ломер! Повали ми се целият път! Честър! Айде, джи! И така, доста добри станаха. Първата, за жалост, като импостър не успях да спечеля, защото ме убиха, но се получи наистина добре. Надявам се да сте забавлявали. Ако е така, чепете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!